Крайна сметка, какво стана? Кирил е отстранен, този, който е по-нестандартният, този, който може да направи нещо по-експанзивно, и остава едноличен вожд Асен Василев. Какъв е Асен Василев? Как? Всеки ще каже новоизгрял политик, харвардски, възпитаник, който след 20-та година излезе на терен. Не е вярно. Скъпи се народници, моля ви се. Ако не помните, такива като мен съществуват, за да ви напомнят. Асен Василев става министър още 13-та година. 2013 година. След големите протести за цената на тока, Бойко тогава хвърли кърпата. И неговият президент, личният президент, дето го чукаше под челото, Росен Плевнелиев, назначи по директива на Бойко служебен кабинет с премиер Мариан Райков и министър на икономиката, не на нещо друго, Асен Василев. Значи Асен става министър на Бойко още 13-та година. Защото служебното правителство тогава беше наредено изцяло от Бойко. Разбира се, формално от Плевнелиев. Значи той е бил министър на Бойко. И сега остава едноличен вожд на ПП. Че какво по-удобно за Борисов и неговия другар момчето. За тях е абсолютно удоволствие да работят с Асен, който винаги ще се разберат. Освен това, ако имат за него записи, те ще са от по-друг характер. Те ще са малко физиологически, от типа на тези, които Бойко имаше за Яне Янев, който от яростен противник срещу Борисов стана негова мъжка секретарка. Доколко мъжка е спорно.